Снимам. Що ти знаєш, коли ти си? Бързо. Не, обратно. А така, давай. Са истично може да кажеш. Точно ми ще постава, Кой ти каза, сама? Аз съм много дебела и извинявам се, много ама верно. Стой тук. Ело нещо. Сигурно съм си Не знам, що направи, ама... Колко време имам да отиваме до това? Нема и 20 минути. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Мерси. Я, защо не ти дадохме дидичето? Това е... Чакна ли вкусия да дойм да ти правим изненада? Впечатлихте ме тук. Изкарайте това да снимам тортата. Раменгек снимкичка. Айде, Керек, снимкичка. Ти нека си в кутията, шо? Нема Само после нема. пада турно. Иска да снима. Снимай тази Сега снимай ни заедно. Айде, де. Ема, кутията се гледа, тортата не се гледа. Нема нищо сега, тортата, мами, тортата е в кутията. Ние сме тук.